Идеята Творецът да общува с творението не е човешка идея. Това е Божия идея. Спомните ли си, когато Адам и Ева се грешиха и се криеха между дърветата на рая, те ли потърсиха, побараха Бога или Бог ги побара них? Бог. Адаме, къде си? Така. Бог потърси не само Адам. Бог потърси значи барам. Разбирате ли? Разбирате. Бог побара и Ной. И каза на Ной в Битие 7 глава 1 стих много хубави и важни думи, които сакам да прочита пред вас. Битие 7 глава, стих 1. Тогава Господ каза на Ной: влез ти и цялата ти фамилия в ковчега, защото в това поколение, в тая генерация, пред потопа, тебе видях само праведен пред мене. Представете се, пред цялата предпотопна епоха, само един праведен човек с неговата фамилия. Ной, само той. Но Бог го потърси. Минава много стотици години и света гинеше в грях, и в беззаконие, и в идолопоклонство. Бог отиде в Ур Халдейски и той потърси Аврам. Той побара Аврам да дойде при него. Мога да ви кажа, че ако Господ не ни е потърсил, ние сигурно сами нямаше да го намерим. Познавам едно младо семейство. Семейство, разбирате ли на македонски или фамилия? Семейство, така кажете. Едно семейство младо, което втората година, след като се ожениха, напуснаха църквата и отидаха в широкия свят. Минаха около 10 години и пак се върнаха в църквата и заживяха пълноценен християнски живот до ден днешен, заедно с трите си деца. И аз попитах жената на това семейство: кое ви докара отново в църквата? Знаете ли каква беше нейната ответа? Господ не побара. Господ. Общуването с Бога е невъзможно и без молитва. В България всеки петък вечер, когато е богослужение, ние казвам, че това е молитвен час. Не знам при вас как е. Вие от сряда. Ние от петък имаме молитвен час, след проповедта пееме песните, един куплет, два куплета, три, и людите се молят за различни нужди, които има в църквата. Без молитва не е възможно да общуваме с Бога, защото молитвата е разговор с Бога. Човекът на колене, който кличе на колене, той е непобедим. Някои мислят, че на молитва могат да се предават само хора, които нямат работа. Хора, които лежат болни на легло. Хора, които нямат семейни задължения. Хора, които вече са стари, възрастни. Те могат да се молят. Когато в София преди няколко години трябваше в старческия дом да посетя една сестра, старческия дом на квартал Дървеница, има около 500 стаи на 5 етажа. Търся сестрата, търся и не мога да я найда. И отидах при директорът на почивния дом, на старческия дом. Казвам: извинявайте, търся тук еди коя си госпожа. Господине, бобарайте бе, ке найдете бе. Как? Знаете, нещо забележително има. Она е религиозна, много религиозна. Господине, не бойте се. Когато вие станете стар, и вие ке станете религиозен. Това беше неговата ответа. Сега, кой човек може да наречем човек на молитвата? Това е човекът, който няма свободно време, но въпреки всичко намира време за молитва. Човекът на молитвата е този, който е готов да жертва някои неща за молитвата, и този, който е готов да се моли, когато винаги трябва да се моли. Един човек, християнин, сънувал един сън. При него се явил ангел и го попрашал: ей, човече, ти спомняш ли се кога си правил молитва за последен път? Кога си се молил за последен път? Он казал: снощи преди да си легна. Не. Прашам още веднъж: кога си се молил за последен път? Преди ядене се молих. Не. Кога си се молил, пак прашам, за последен път? Спомни си, кога си молил? Човекът не отговорил нищо. Ангелът казал: ти се моли за последен път, когато твоята керка беше болна пред леглото на смъртта и ти произнесе такава молитва пред Бога, че Господ те чуе и ти отговори. И от тогава вече ти не си се молил както трябва. И така, братя и сестри,
на всеки ясно е каква молитва Господ е готов да слуша. Това не означава, че трябва да се молим, когато дойде някоя скръб или опасност в живота ни. Ние трябва да се молим така, както се е молил Яков. Помните ли Яков как се молише при потокът Явок? Хвана ръцете на Исус и каза: нема да те пусна, докато не ме благословиш. Важността на молитвата е също забележима и в живота на еврейският, на израилевия народ. Спомните ли си, когато Израел излезе и мина през Червеното море? Кой беше първият враг, който го нападна в тила? Едно племе, тяхно роднинско племе беше. Това племе се казваше племето на амаричаните. Така. И четем в книгата Изход, 17 глава, какво нареди Моисей да се направи тогава. Изход 17 глава, стих 8 до 13. По това време дойде Амалик и воюва против Израел в Рафидим. И Моисей каза на Исус Навин: избери ни мъже и излез да се биеш с Амалик. Утре аз ще застана на върха на хълма и ще държа Божият жезъл в ръката си. Исус направи според както му каза Моисей и се би с Амалик. А Моисей, Арон и Ор се качиха на върха на хълма. И когато Моисей издигаше ръката си, Израел надвиваше, а когато спускаше ръката си, Амалик надвиваше. И когато натегнаха ръцете му, взеха камък и подложиха на Моисей, и той седна на него, Арон и Ор от единия край и на другата страна подпираха ръцете му, така че ръцете му бяха подкрепани до залезът на слънцето. Така Исус порази Амалик и народа му с острието на меча. В този ден Моисей издигнал високо оръжието, за което говорим, молитвата. Той поверил блестящият стоманен меч на младият Исус Навин, а в ръцете Моисей държал невидимия меч, молитвата. С Моисей бяха двама още. Неговия брат Арон и другият неговия братовчет Ор. Някой от вас, когато е ходил в Германия, в Берлин, посетил ли е Потсдам? Потсдам е един град много красив. Там са се подписали за мирните преговори след Втората световна война. И Сталин, и Чърчил, и Рузвелт, там се подписали. Има там един парк, който се казва Сан Суси, с голям замък, правен от Фридрих Велики. В този парк има художествени галерии, много замъци, много красота. Но има една църква, лутеранска църква, наречена Църквата на мира. И пред тази църква, когато застанах, видях една статуя. Статуя, знаете какво е? Статуя. На тая статуя, от мед беше изработена на бакър, беше Моисей с жезълът нагоре. Моисей дигнал жезъла нагоре. До него брат му Арон го подпира от едната страна и Ор от другата страна. Арон обаче, когато държи рамото на Моисей, гледа лицето на Моисей. А другият Ор, неговият братовчет, гледа как върви боят, как върви войната отдолу. Колко е хубаво, когато се молим за някого, да гледаме какво става в неговото лице. Затова Исус Христос каза: не само се молете, но и бдете и наблюдавайте какво става, когато се молите. И сега Моисей решил да се моли не защото се страхувал да влезе в боя, не че се страхувал да умре, но Моисей не жалял себе си, не се измъквал от опасностите. Той считва молитвата за едното крило, а сражението за другото крило. Сестра Вайт в книгата Патриарси и пророци пише така: този акт на Моисей беше пълен със значение. Той показва, че Бог държи тяхната съдба в ръцете си. Докато му се доверяват, той ще се бие вместо тях и ще покорява неприятелите им. Но когато се отпуснат от него и се доверят на собствената си сила, ще бъдат по-слаби дори от ония, които нямат познанието за Бога. И враговете им ще ги побеждават. Божият Израел ще триумфира, когато с вяра се държи здраво за силата, за могъщия спомощник Исус Христос. Христос, когато се молише тук на земята, не се е молил само когато има свободно време. Христос нямаше време свободно. Христос беше заед през целия ден. Но знаете ли, от Евангелието на Марко научаваме кое е било неговото най-добро молитвено време на Исус. В Марко, 1 глава, 31 стих, евангелистът Марко е писал тук нещо, което другите евангелисти не са писали. Той е писал така за Исус. Каква е била неговата молитвена програма? На сутринта, когато беше още тъмно,
Стана, излезе и отиде на уединено място и там се молеше. Исус Христос намирал най-доброто време за молитва сутринта. Той да общува с Бога някога губил и от сънят си. За да победи в Гецемания, неговото силно оръжие беше молитвата. Никой друг човешки живот не е бил свълнен с толкова труд, с толкова сила, с толкова отговорност, както живота на Исус. Колко често пъти се е молил Той, за да бъде в постоянна връзка със своят небесен Отец. Апостол Петър, знаете го кой е, нали? Апостол Петър подаваш се още на порывите на плътта, вместо да хване молитвата, хванал друго оръжие, хванал мечът, ножът. Защото когато Христос се е молил, Той спял. Ако е бодрствал с Исус в Гецемания, едва ли щеше да се осланя на това оръжие. Това се случва и с нашия живот също. Вместо да се молим някога, ние вземаме ножа в нашите ръце и сме готови да решаваме всичко и раняваме ближните си. Когато се молим, трябва да се молим за конкретни наши нужди и проблеми. Например, за всичко, което тревожи сърцето ни. В Евангелието на Марко, 10 глава, е описан един настан. Настан беше случай, нали? Един настан. В дните на Исус Христос, от 10 глава, 47 до 52 стих. Може от 46 да започнем даже. Каза така. Дойдоха в Ерихон, когато Исус излизаше от Ерихон с учениците си и едно голямо множество. Тимеевият син Вартимей, един сляп просяк, седеше край пътя. И като чу, че бил Исус Назарянинът, започна да вика: Исус е, сине Давидов, смили се над мен. И мнозина го мъмреха, за да млъкне, но той още повече викаше: Сине Давидов, смили се над мен. И така Исус се спря и каза: повикайте го. Повикаха слепеца и му казаха: дързай, стани, викате. И той се хвърли дрехата, скочи и дойде при Исус. Исус заговори и му каза: какво искаш да направя за тебе? Слепецът му каза: учителю, да прогледам. Исус му каза: иди си, твоята вяра те изцели. И той веднага прогледна и тръгна след него по пътя. Веднага ли отговори Исус Христос на молитвата на Вартимей? Как мислите вие? Веднага ли? Одма ли отговори? Не одма. Вартимей пращаше така: помилвай ме. Тази молба, тази просба може да бъде удовлетворена или отговорено да бъде на тая ответеност на тая молитва, може би с това, че он сака пари, сака дреха, сака храна. Не. Исус повтаря въпросът и каза: всъщност, що сакаш ти, какво искаш ти? Господи, казва Вартимей, сакам да прогледам, искам да прогледам. И тогава Господ каза: прогледай! Има една много хубава песен, която пеем в България. Милост от Давидов сине, вика слепи Вартимей. Вие знаете ли тая песен? Не знаете? Взема да ви изпея после. Да. За жалост, мнозина и до днес не преживяват радостта от отговорът на молитвата си. Чували ли сте такива молитви на молитвен час? Господи, ако съм съгрешил, прости ми. Господи, ако съм съгрешил, прости ми. Невъзможно е да се представим, че когато Вартимей дошъл при Исус и го помолил: Господи, ако съм сляп, помогни ми да отворя очите си. Какво искаш от мене? Каза Исус. Що сакаш от мене? И така днес Господ пита и ние, които му се молим от дълги години, чакаме отговор. Всъщност, какво искаш ти? Пита Господ. Кога за последен път си откровенно осъзнал пред Бога своите грехове и си се молил, не смейки да повдигнеш очите към небето? Кога? Когато бях председател на Западната област тук, от София до Видин и до Петрич, имах 40 църкви и 40 проповедника. И една вечер отивам в Благоевград. Знаете Благоевград къде е, нали? Там имаме 2 църкви. Има една българска, има една ромска циганска църква. Вие имате ли тук ромски църкви? Цигански? Имате. Живота е много интересен при тях. И накрая оставаме църковният съвет. Съвет как е? Отбор е цялата църква. А пък той е ръководното тяло. Отбор. Това е.
И двама братя, старейшината и главния дякон, се скараха, спречкаха се и се нагробиха и си казаха думи, които не трябва да се казуват, да се сборуват. И тогава старейшината каза на главния дякон: я утре те давам под съд за обида. И съвета приключи. Прибирам се и по телефона ми звъни жената на този, който е обидника. Брат Ганко, може ли брат Стойчо да даде мъжа ми под съд? Може, казвам, за обида дава 3 години затвор. С моята жена в събота бяхме в Сандански. Знаете Сандански града. И на връщане тя ми каза: абе, я да ги видим тези хора, що правят, че то тъй не става. И каза на проповедникът: събирай отбора. Събирай го. Казах: братя, така не може. Ако вие се карате, ако се обиждате, ние ке затворим църквата и от това църква не става. Или се извините и се прощавайте и почвайте нов живот, иначе църквата няма да съществува. Тогава този, който беше виновен, отива при другия и каза: братко, ако с нощи, кога се карахме, ако съм те обидел с нещо, прощавай. Другият той каза: братко, айде прощавай. Викам: това е. И тогава сите цигани се хвърляха да ме целуват мене. Ако съм ти обидел. Не, ако съм ти обидел. А той го срина с земята, а каза: ако съм ти обидел. Както ще да е. От този момент нататък обаче тая църква тръгна напред и младия пастор, който беше Стефан Тарянов се казва, сега вече са готови да строят нова църква. Нова църква. И той толкова напредна там, и сега ромите, които са нашите братя в Мюнхен, го сакат да им бъде там пастор. До такава степен вървят нещата. Сега, братя и сестри, искам да ви кажа една истинска опитност за какво означава молитвата за последен път да се молиш. Четох, съвсем официално е това, за майчина молитва, която извежда синът си след 19 години в кома. Молитвата на майката е подействала синът да стане от комата. Случаят е станал в провинциалният американски град Маунти Вю, щата Арканзас. Той е записан в много световни известни вестници. На 12 юни 1984 година шофьорът автомеханик на име Тери Уолис преживял катастрофа и повече от година и получил травми на главният мозък и изпаднал в кома. Не вижда, не чува, не мърда. Само дето диша. Повече от година докторите се надявали, че Тери Уолис, този нещастник, ще дойде на себе си. Но след време обявили на майката и на таткото, че Тери не може повече да живее. Но се случило чудо. През 2003 година момчето отворило очите си, като изминали вече 19 години. От медицинска гледна точка това било невероятно. Учените се запретнали да изучават феноменът възкресението на Тери Уолис и вече са обявили сензационните резултати от техните изследвания. Отчаяна за бъдещето си, неговата съпруга го напуснала с детенцето момиче, което било на година и половина. Но родителите продължавали да вярват, влизайки в дългове, заплащали издръжката на сина си в окръжният медицински център. Нито Тери, нито родителите му имали такава причина да страдат, но няма или пари достатъчно, но продавали всичко, що имат. След като поотраснала дъщерята на Тери заедно с майка му, с баба си, прекарвали всеки ден в местната църква, като се молили за оздравяването на сина и на бащата, на таткото. Лекарът християнин Джеймс Зини, който през тези години наблюдавал бодният, не изключва, че именно молитвата се е помогнала на неговият пациент да излезе от комата. След 19 години човекът, втвърден като дърво, отворил очите си. Мисис Уолис, майка му, се спомня. Той отвори очите си, погледна ме и учетливо произнесе: „Мамо!“ Не очаквах това и се сепнах. Но другата му дума беше мляко. Сакал да пие мляко. След почти 2 десетилетия прекарани в кома, още никой не е възкръсвал.
Разбира се, от дългото лежание мускулите му напълно атрофирали и до сега се движи нестабилно. Но паметта е възстановена напълно. Той води разговори, даже се смее. Лекарите не изключват, че след време той може да стане отново самостоятелен човек. Учените и докторите не могат да намерят обяснение за случилото се, но за мистиците и вярващите хора това е достатъчно да видят знакът на провидението. Малко ли е това, че този млад човек, след като почти 20 години в кома, се е върнал обратно към живота? Интересен е фактът, че нещастието е станало на 12 юли 1984 година, а на 12 юни 2003 година той изляза от комата. Дали това е случайно игра на цифри? Случаят с чудесното оздравяване станал толкова известен и уникален, че доктор Николас Шиф и неговите колеги от медицинският колеж в Корнелският университет посветили 3 години в изучаването на този случай. И сензационните резултати от тяхната дейност били публикувани в началото на 2006 година в научното списание New Scientist. Нови науки, нови учени. Учените употребили всичките известни начини да сканират мозъкът, даже разработили няколко нови. Оказало се, че в замяна на разрушените невронови връзки в мозъка на Орис се появили нови. От гледна точка на науката това е фантастика. Доктор Николас Шиф е удивен от появата на други връзки в мозъка на Орис, макар че формата и разположението не съответстват на обичайният анатомичен ред. Ако сравняваме мозъкът с сложна компютърна система, се получава, че мозъкът на Тери е създал алтернативни схеми за функциониране, без да копира мрежите. Изследванията, направени 20 месеца след възкресението на Тери, показали, че някои от най-новите невронни връзки изчезвали, други обратно се появявали и укрепвали, и колкото по-активно Тери се възстановявал към живот, толкова по-бързо се активизирали новите невронни връзки. Като че по пътя на грешки и просби, мозъкът се пресъздавал отново. Очудени от тези резултати, групата на доктор Шиф изследвала мозъкът на още някои други мъже, които дълги години са в кома или някакво вегетативно състояние. Но в никой от тях не са забелязали подобни процеси на възстановяване. Учените днес още изследват случаят на тези телеорис. В мозъкът на болния човек се образуват нови невронни структури. Действително всичко това противоречи на познатите ни природни закони. Това означава, че става дума за чудо. И станалото е загадка за учените, но в християнското понятие чудо е добро известно. В някои случаи Бог твори чудеса в рамките на природните закони, а при другите действа чрез тях, както е случаят с Тери Уолис, при който Господ е отговорил на молитвите на майка му. В планинската проповед Господ ни говори: искайте и ще ви се даде, търсете и ще намерите, хлопайте и ще ви се отвори. Интересен случай, нали? Разбрахте ли го изцяло? Добре, радвам се. Сега искам да ви спомена за един друг такъв случай, който е записан в Евангелието на Лука в 18 глава, от 1 до 8 стих. Лука 18 глава, 1 до 8 стих. Казвам една притча как трябва всякога да се молят и да не отслабват. В един град имаше един съдия, който от Бога не се боеше и човека не зачиташе. Корумпиран съдия. Има ли корумпирани съдии днеска? Сити. И при вас е така. В същия град имаше една вдовица. Знаете, що е вдовица, нали? Която идваше при него и му казваше: дай ми правото против противникът ми. Но той за известно време не искаше и после каза: въпреки че не се боя от Бога и човеци, не зачитам. Тази вдовица имала проблеми със свои роднини, сигурно. За наследство става дума, сигурно. И той чакал. Какво чакал съдията? Той можел бързо, но бавил се. И той чакал нещо. Днеска корумпирането с пари не е само в съдебната система. Отиваш на доктор. Не знам при вас как е. Отиваш на доктор и трябва операция се направи. Професорът те гледа и ти каже: ще направим. Хубава операция ще направим. Ама сега нямам време. Много съм заед, много работа. Но доктор
чакаме операцията и да стане, знам ке направите. Ох, не мога сега, трябва да ходя на командировка в чужбина. Не знам къде е. И когато отидеш при доктора и му носиш един куверт, вътре нещо има. И той каза, ке направи операцията, ке направим. И на сбогуване казваш, докторе, довиждане, му даваш куверта в ръката, плика кората. Он каза, нямаше нужда, ама айде, понеделник, вторник елате. Това е практиката при нас, не знае при вас как е. Всякъде така ли е? Същата болест е. Ако нямаш пари, аз гледах един човек, беден човек беше в София, в медицинска академия, тумор у мозъка. Рак мозъка. Трябва да се оперира. Доктора си има асистенти. Те каза, дай 1000 лева. Ама нямам, нямам, аз съм пенсионер. Аз живея в жилище под наем. Найде сега, найде. Нямам. И отива професорът при него и казва, сборува, толкова немаш ли, И той е съдия, и той чакал от вдовицата, и тя да му даде пари, ама няма. И накрая, какво каза той? Изобличен от Божия дух. Не се боя от Бога, безбожен бил той. И човек се не уважавал. Пак, понеже тази вдовица ми досажда, ще отдам правото, за да не ми дотяга с непрекъснатото си идване. И Господ каза, слушайте какво каза неправедният съдия. Бог няма да даде правото на своите избрани, които викат към Него ден и нощ, ако и да се бави спрямо тях, ще им даде правото. Бог знае кога. По времето на социализма много саках да отида в Германия, в ГДР-то, Германска демократична република. Полицията 5 пъти ми казва не. И на последния път питам, защо Началникът знае. Добре, отидахме при началника с моята жена. Защо не ме пускате в демократична държава, Защо проповядваш много в воза, във влака? Влака, воз, така при вас е воз. Дойде донесение, че проповядваш във воза. Във воза казвам, когато пътуваме от София до Ямбол, до Пловдив, другите се питаме, ти откъде си, за къде си, що радиш, нали, тъй. Слушай сега, каза началникът. Има кой тебе да следи, има кой мене да следи. Да знаеш, че когато кажеш нещо, има някой, който го записва и го праща тука. Кога пише, той от себе се слага нещо. После, докато дойде тук, той пак набира нещо и ние му турим нещо. Зато и трябва много човек да внимава. И казвам, аз няма ли да отида в Германия сега? Може, ама когато ние решим. Добре. И подавам следващата година молба и ми казаха, веднага може да отидеш. Така. И Господ ме бавеше толкова години, разбрах, като отидах в Германия, бях на един мисионерски конгрес, на който имаше един цял автобус от цяла Югославия. Имаше македонци, имаше и сърби, и харвати, всякакви. На този конгрес беше пастор, брат този Остервал, Готфрид Остервал, ако се чували името му. Един мисионер, който е бил в Нова Гвинея 9 години. Такива хубави думи, такива хубави съвети, такива хубави уроци получих от него. Ама Господ е бавил това нещо, за да се случи нещо по-добро. Разбирате ли? Те беше. Затова, когато се молим на Бога, трябва да знаем, че Той да се бави, Той ще отговори. Но не когато ние чакаме. Бог отговаря някога одма. Някога Господ каза, почакай. А някога Господ ке ни отговори, знаете ли кога? В новото небо и новата земя. Имах едно страдание, аз. Страдание, знаете? Да, болешка една. Преди 4-5 години, по-малко, 4 години. Получих тук отгоре в устата непцето. Знаете ли непцето кое е? Това така. Нещо като конец расте. Този конец стана много дебел като канап. Пречи ми на езика, на яденето. Отивам на доктор. Доктор каза ми, трябва да се изгори с течен азот. Ходя, горят го. Остана една пъпка. И мисля, че мина след една година пак отново взе да расте. Пак става този конец. И аз се оплаших, защото един мой брат, колега, пастор в Германия, получи един такъв конец в зъба си тук венеца и докторите му го отрязаха и след 6 месеца той вече умря. Страх ме ще да не стане нещо.
И една вечер се събуждам и се моля в леглото, както съм легнал. Господи, за Тебе не е трудно, не е мъчно. Ето и нещо да го махнеш Ти, бе, Господи. За Тебе не е мъчно, бе. Вземи го, Ти го махни, бе, Господи. И тъй съм заспал. След една седмица, 7-8 дена, пипам с езика отгоре, няма нищо. Останала само една пъпка, малка пъпка. И тогава се помня, Господи, ако Ти си махнал той нещо, махни и пъпката, бе. След 10 дни и пъпката и няма до ден днешен. Благодаря на Бога. Благодаря на Бога. Преживях една много тежка операция миналата година, коремна тук. И след операцията главният хирург в армейската болница в София ми казва: Ей, Ганко, ти си вечерял с Господа. Било нещо много опасно и той каза: ти си вечерял с Господа. Казвам: докторе, аз не само вечерям с Господа, аз закусвам с Господа, предух правя с Господа, ручам с Господа и всеки ден живея с Господа. И няма как да ви се благодаря. Сега ви давам тук не ракия, те носят ракии, швепс, аз се нося една книга, тя се казва Великата борба. И му дадах, той каза: тъкмо сега излизам на одмор в отпуска, ке имам какво да чета. Благодаря на Бога, стои беше. Сега, братя и сестри, колко време се молим ние конкретно и настойчиво за нещо определено, което Господ да ни отговори. Може се молим за изцеление от някакво наше страдание, някаква болест. Колко пъти се молим за решаването на наши особени проблеми, за Божията намеса в някоя безизходна ситуация, за спасението на нашите близки. Колко дълго се молим. Ако Господ тази вечер ни попита, ни попраша: ти спомняш ли си, братко и сестро, кога си се молил за последен път? Каква ще бъде нашата ответа на Бога? Може би: Господи, не съм престанал, моля се. Дано Господ да ни помогне, да ни представим да се молим. И е моето желание на всички нас. Амин.